Здравейте, приятели на пътят! Предаването на всички търсещи. Перманентната култура или пермакултурата е приложна наука за дизайн на човешките местообитания и земеделски системи, които наподобяват максимално естествените, които се намират в природата. Пермакултурата е съвкупност от методи за устойчив дизайн на земята. Тя се основава на екологични, биологични принципи, като използва повтарящи се природни модели. Целта е да се създадат устойчиви продуктивни системи, които задоволяват човешките нужди и хармонично интегрират хората и земята. Взима се в предвид за екологичните процеси на растенията, животните, техните хранителни цикли, климатичните фактори. Нуждите на обитателите от храна, енергия, подслон, инфраструктура се удовлетворяват от изпитани в многото години технологии. В типична пермакултурна система работата е сведена до минимум, отпадъците са превърнати в ресурси, продуктивността и добивите са увеличени, а околната среда е възстановена. Пермакултурните принципи могат да бъдат прилагани във всяка среда и мащаб, от градски жилищни комплекси до селски къщи, малки ферми или до големи региони. Първото документирано съвременно практикуване на пермакултурата като системен подход е на австрийския фермер Сеп Холцер през 60-те години, но по-късно е разработена научно от австралийците Бил Молисън и Дейвид Холмгрен през 70-те. Думата първоначално е създадена като комбинация от перманентна агрокултура от Молисън, но по-късно той предпочита да я описва като пермакултура или перманентна култура. Той е енергичен и гледа оптимистично напред. Роден е в Пловдив и на 5 годишна възраст заминава за Канада. Родителите му са лекари, практикуващи традиционна медицина. Още от малък той има усета към земята, растенията, природната среда. На 15 години прави първата си градинка в Америка. През ваканциите пътува до България при дядо си, където също се радва на естествената природна среда. В Нью-Йорк завършва режисура. Неговата мечта е да създаде условия и среда, при които децата да имат свободно мислене. В Бруклин той става учител по природни науки, при което учи децата как се работи с земя, с растения, с природа. Сега той преподава семинари за пермакултура в България. Представям ви Михаил Косев. Добре дошъл. Благодаря. Очарован съм. Много си съм старал да се научиш по темата. Подготвих се. Да, тази всичко информация в интернет ли я намери? Да. И това беше част от информацията. Да. Супер. Ами виж, направо яка мрежа, като всички могат да се... Всичко се знае. Включат, да. Дори това, което не трябва. То даже хората нямат нужда от мене като учител семинари, вече ако има интернет. Ами има, защото ти показваш пътя. Да. И затова и предаването се казва пътя, за всички търсещи. То, между другото, друго се, когато има... Когато някой чете книга и има преживявания с други хора по темата, така е. То помежду те разговори, работа в малки групички, смисъл, доста подскорява на колко можеш да научиш за пермакултурата, отколкото само ако сидиш и четеш и гледаш снимки. На предварителния разговор ти каза, че пермакултурата те е накарала да останеш в България. Да. Как се случи? Ами, общо взето, имах една ферма в Щатите. Оказа се много трудно да си плащаш найем, кола, ток, всички те разноски на зеленчуци само. И доста разочаровах от тази дейност да съм фермер в Щатите. Или да съм фермер изобщо, между другото. Доста разочаровах от тази идея. Защото до някъде аз правих нещо, което хората имаха нужда. Обаче те, съвременните хора, са научени да не оценяват храната си. Или поне това ми беше впечатлението с американците. И те общо взето не са оценяваше това, не се чувствах оценен в Щатите с тази дейност като фермер. Но беше успешно. Беше успешна в дизайн, в проект, в реколта. Финансово не беше успешна. Финансово беше много трудно да се издържам по този начин. И реших да дойда в България,
за почивка. И по време на тази почивка, беше януари, не чак януари, ноември по-рано беше, зимата 2010 година, когато се върнах да остана при баба ми и дядо ми, само за зимата беше тогава. И тогава се запознах с колко много интерес и колко много, колко богата почва има тук в България за такова развитие. Това, че българите вече в тази генерация, която е съществува са младите в момента, и те имат спомени от вкуса на домашни и отгледани зеленчуци. Те имат допир до тези стари традиции, където в щатите поколение назад са изгубени вече. Аз искам да те питам, в щатите това целенасочено ли се е получило от само себе си да се забравят старите традиции, защото в крайна краища Америка е държава на хора, които са заселили там. Те са донесли традиции. Защо са забравени тези традиции и защо се забравят, продължава така някакъв процес на изтриване на тази памет? Ами това е общо взето историята на Америка. Общо взето. Това може да остане за друг разговор, обаче всички знаем, Америка има много тъмна, трагична история. И може би това е донесло на този континент малко лоша карма, да речем. Затова да се върна отново в България. Тук открих, че бъдейки в Европейския съюз, България има много голяма възможност да развива пермакултурата, ползвайки ресурсите на хора в Западна Европа, където вече са много познати от пермакултурата. Ние сме буквално, макар че пермакултурата е излезла от Австралия, ние сме буквално в същата економична област, като Сеп Холцър, като Мартин Кроуфорд и Патрик Уайтфилд, което са от Англия, доста хора, които практикуват пермакултурата в Германия, Франция. Ние имаме допир по земя с тези хора и също си имаме нашите традиции, нашите начини да правиме, да строим и да отглеждаме градини, както в традиционното България, нали, останало. И общо взето тогава се запознах с хората от Permaship. То е едно... И тогава беше едно място за курсови семинари по пермакултурата, точно специфично пермакултура. И това беше първото България тогава. И дилемата беше обаче, че много чужденци идваха на наши семинари и те бяха общо взето лишени от българи заради това, че цената просто беше много висока за нашия економически стандарт. Обаче тази година сме измислили начин да предлагаме пермакултурен дизайнерски курс безплатно, на което предлагаме на група вече 30 души, които ще ни станат доброволци през лятото за Европейската пермакултурна конвергенция, което се случва на края на юли тази година на брега на Изовир Батак, в екокъмпинг Батак, което е страхотен къмпинг. Това е място направо. Ние сме обикаляли цяла България, търсики идеалното място за тая конвергенция. И септември месец миналата година попаднахме на екокъмпинг Батак. Някакси точно под носа си, защото всичките организатори са от Велинград. Нещо ви е накарало да отидете там и сте го открили. Ами да, да. От интернета естествено. Ето пак. И там просто имат страхотни условия, страхотни гледки. Собственика е супер страхотен. Аз бих препоръчал на всеки, който иска да прекара приятно време на брега на Батак там. И даже не е много скъпо. И всичко е еко. В смисъл туалетници, чудесно. Душа... Любовта към природата ли те накара да се обърнеш към системата на пермакултурата? Ами, не, по-скоро, че човек си търси... Ако човек няма етика в живота си, няма здравословна база да прави решения. Примерно, какво ще си правиш с живота си, как... Ако едно нещо, имам тази мечта, как ще осъществя тази мечта. Тоест, пермакултурата на мен ми е дала база от етики, при което те ми помагат във всяко едно решение в моя живот. А кои са тези етики? Би ли споделил? Етики са грижа за земята, естествено, защото
ние сме част от земята и всичко е свързано. Грижа за хората, защото ако хората и обществото е поддържано и подгрижено, тогава и земята ще е добре погрижена. Ако сте си забелязали и света, по-скоро социално развитите държави са обикновено най-чистите. В смисъл там, то обикновено най-малко екологични порази се случват в тези държави. По-бедните места са там по-съсипани с бокуци и екологията е по-натрошена. Тоест, грижа за хората е много важно от гледна точка екология. Трябва всичките нужди на хората да могат да са удовлетворени. Говорим за истински практични нужди. И третата етика е... Преди се е наричал справедлив дял. На английски се превежда fair share. Обаче аз бих го превел като завръщане на изобилието. Това да рече, каквото да е производството, ако има изличък и изобилие, то се връща отново към системата. Няма значение дали за към хора или просто към компостната кучина. Или към приятели. Или към приятели, да, или отново към земята. Просто има принцип, няма такова нещо като буклук. Буклук не съществува. И така. И те са трети етики, т.е. те могат да се прилагат върху всяка една дейност. Даже по време на семинара, едно от упражненията, което карам групата да прави, е да се делят на групи и да им дам някакви супер обикновени обекти тук в България и те да ги обличат в пермакултура. Примерно поща, ЖП гара, баничарница. Не е казано, че трябва да бъде само земеделие. Да. И много интересни неща избира от групата, нали? Как може по-пермакултурно, как тези нормални обекти могат да си спазват етиките на пермакултурата и да се развият по този начин. Друго популярно именование в хората, които се занимават с земеделие, е биоземеделието. Mm-hmm. Според теб, каква е разликата между пермакултурата като подход и философия, сравнена с биоземеделието? Ами това, че пермакултурата не е ограничена само за земеделие. То няма значение каква дейност правиш, можеш да обличаш в пермакултурата. Представи си го като една шапка. И просто можеш даже да се занимаваш с финанси. Можеш да си лекар. Можеш да си да имаш фирма за чистене. Можеш да си режисьор. И пак да го обличеш тази дейност, каквото правиш, с методите и подхода на пермакултурата. Защото той е един богат речник, справочник, да кажем, manual, да наречем. Да. Да проектираш по най-успешния начин каквото да искаш да проектираш. Заради всичките му разнообразни страни. Социалната част и екологичната му част, науката, творчеството, всички тези неща. Това е едно огромно съединение на тези неща. Разбирам, че това звучи малко общо. Звучи общо. Звучи малко супер обхващащо и понякога хората се губят в обема, нали, мащаба на пермакултурата. Но ти си прагматик човек и специално в дейностите, с които ти се занимаваш, си го приложил. Mm-hmm. Точно така. Аз, примерно, аз като личност, като човек, работя много добре с групи. Професионално съм бил учител, в момента вода тимбилдингзи и помагам с хора да, групи хора да установят работа в екип. Също съм комик, актьор, режисьор. Тоест, всичките тези неща, които правя, най-лесно се прилагат в педагогиката и обучаване за пермакултура. Тоест, аз лично там съм се фокусирал. Да обучавам други и да разпространявам тази информация. И то успешно, доколкото виждам. Благодаря. Аз получавам добри отзиви, затова... Чудесно. Всичко добре. Обаче, нали, някой друг човек, примерно архитект или строител, би могло да приложи пермакултурата върху своите си дейности. Някой, който се занимава с йога, също може, примерно, да си... Това е най-лесно приложимо, примерно. Обаче, мисля, че най-необходимите
сектори в нашия свят в момента да се приложи такова мислене, етично мислене, са в сектора на земеделието. Затова пермакултурата общо взето набляга в земеделието това, че храната е и водата са две от основните нужди на човека. Защото каквото едем, такива сме. Да. А физическо са основните ни нужди. Смисъл... Те са и физически, здравословни и оттам нататък вече започват и философски. Да. И след това, нали, послон. Нали, послон е важен. Тоест, важно е да се навлезе тази практика и тази философия вътре и в строителни дейности тук. Но и също социални. Мисля, че пермакултурата има голяма пропуск в момента по социалното си развитие. Според мен това е най- предизвикателно да се приложи и да се измисли начин, където пермакултурата може да се приложи в социалната сфера. Да, сфера. Социалната сфера. Но бил съм свидетел на много различни примери и с моите пътувания, при които... Може да споделиш някои от тях, ако ти е интересно. Тоест, ще бъде интересно на зрителите. В Холандия имаше едно интересно събитие един път в месеца на един център, където се нарича Repair Cafe. Repair Cafe означава кафе, където всички си носят нещо счупено и си поправят. Си поправят безплатно, с някой друг може да шие, примерно някой оправя колелата. И то общо взето е много социално така, вместо, нали, то хората се подпомагат и то е начин да се засили една общност. И мисля, че това е много приложимо тук в България, примерно, защото всеки има някаква, нали, някакво знание, всеки е майстор някъде. Особено в България. Да, и можем да си подпомагаме тук, нали. Това е идеален начин да се построи общност. Също просто наблягане върху изкуството и културата. Мисля, че това е едно нещо, което може пермакултурата наистина да се развие по тази посока. Да има повече лятни театъри, филмчета, такива работи, което хората са не само затворени да мислят по математическо и аналитическо, ама също могат и малко да затворят. Да си развият и фантазията. Да, да. Предполагам, че по-голяма част от нашите зрители са градски чада. Как методите на пермакултурата се прилагат в градски условия? Разбирам, че когато имаш къща, двор, нещата са някакси по-видими. Но когато живееш в апартамент, когато нямаш парцел, когато нямаш... как да си отгледаш, примерно, зеленчуци, как да си отгледаш плодове, още тая част, как се третира в вашите методи? Ами, живейки в град, ти имаш един голям ресурс и това е други хора. Тоест, градската пермакултура набляга, както казах преди, социални дейности. Тоест, хора да се събират, да говорят, да се споделят връзки и идеи. И също да не се набляга на някаква голяма фирма да правиш нещо през тях. Можеш да си изградиш мрежа от хора, които сами си произвеждат сапун. Аз произвеждам ябълки, дрехи. Да ти произвеждаш сапун. Да. Анатолий произвежда. Да, т.е. те могат да са месо някакви групи, при което всички продукти се слагат в като един търг или нещо такова и всички се да. Разминяват. Да. Нали, натурално стопанство. Да, по което има нужда. Тоест, в града най-големият ресурс е другите хора. Други неща могат да се приложат. Примерно, вместо да си свърляш органичните отпадъци от кухнята в казана или градския бакук, можеш да си отглеждаш черви вкъщи, калифорнийски черви, при което те просто ги храниш в вашите хранителни отпадъци, ама не месо, разбира се. Да, зеленчуци, плодове, обелки и така нататък. Черупки на яйца. Черупки, да.
млечници също се отбягват. Да. И общо взето след това имаш готова почва, при което ако няма да я ползваш, поне можеш да я сложиш някъде на улицата да натуриш нещо. Или можеш да раздаваш на приятелите, утайката за червите можеш да раздаваш на приятелите. Обаче най-важното, което правиш, е прекъсваш органичната материя да стига до сметищата. Защото когато органична материя има в сметища, те произвеждат метан. И това замърсява въздуха и има отрицателен ефект върху климата. При което няма значение, ако има купчена пластмаса, ако няма органична материя вътре в тая пластмаса... Точно така, не се отделя метан, да. Не се отделя метан. Тоест, едно от най-важните неща, което може да направим, е да си органичната материя да се запазим. За каквото да е било, даже ако няма да се ползва, примерно, аз нямам възможност да отглеждам черви в Пловдив. Значи, какво си прави с органичния отпадък? Аз си го заровам в една дупка в двора. Супер просто решение. А това ли е компост? Компост е просто да си даваш органичната материя да изгни покрай друга органична материя. Ако я изолираш в пластмаса, тя ще изгнива анаеробично и ще... Има примери в щатите, където са експлодирали тези смечи. Пак от същия метан. Пак от същия метан. Така е. В смисъл, няма значение къде живееш, или в град, или в село. Трябва постоянно да мислиш какво поемаш и какво отдаваш. И проблема е, че в момента хората сме такива, само мислим за пари. Пари, заплатата и къде се е харчи тази заплата. Обаче, красотата за пермакултура е тоя цялостна система. Тоест, трябва да мислим за всичко, какво поемаме и всичко, какво отдаваме. Не само пари, обаче, нали, да ни кажем, ей, сега да надуя климатика, нали? След това да се сложа парното, да се борят, защото мога да си го позволя. Да, много ми е студено, но ще пусна парното да го затопли. Да, в смисъл, то е винаги въпрос на менталитет. Ако можеш да си позволиш да си пуснеш климатика и парното едновременно, и да, не само да ти балансира, да ти е добре, пак харчиш енергия. В смисъл, обаче, съвременният менталитет е това, че аз мога да си позволя, нали, това няма, аз правя достатъчно пари, примерно. Така гледаш. Ксено през тунел. Ама пермакултурата те учи да гледаш към нещата с широк поглед. И всичко да виждаш от периферията. Скъпи приятели, наш гост е Михаил Косев. Ние говорим за пермакултурата като методи за общуване с обществото, с природата. В САЩ и в някои китайски провинции се наблюдава драстично намаляване на пчелите. Има най-различни теории по този въпрос. Какво е отношението на пермакултурата като методи за такива животински растителни видове, в случая за пчелите и така нататък? Това как се вписва във вашата методика? Пермакултурата е цялостно мислене. Тоест, това, че пчелите изчезват, те са просто индикатор на нещо по-широко. Гледах едно страхотно клипче скоро на интернет. Как вълците връщат реката. How wolves make rivers. Той е на английски, може да се потърсите на YouTube. То разказва, когато се въведе новия баланс, когато се въведе баланс на вълците, най-високия хищник в една екосистема, то показва как има ефект върху всичко на екосистемата, че в последствие на, може би, не помня какво беше в клипчето, дали 5-10 години срок, когато върнаха вълците в един парк, реката взе да потича по-дебело. Да. Смисъл, повече вода. По-пълноводна стана. По-пълноводна стана, да. Идеално. Благодаря за думата. И така. Общо взето, така се гледа към пчелите, така се гледа към всичко. Вместо да опитваш да спасяваш един вид, вместо да защитаваш един вид, вместо да... Всичко се гледа систематично. Тоест, може би не е само ГМО, където е проблема с пчелите, може би не е само... Хербициди. Може би не е само Wi-Fi и всичките те... Радиоизлъчвания. Радиоизлъчвания, където се намират. Може би е всичко от това.
Може би е от всяко просто... нещо по-малко. Да. Да. Може би просто е начинът, което гледаме към пчелите като нашите работници, а не като само себе си животни от само себе си, като регулират системата. Нали? Първата мисъл на съвременния човек, когато каже, а, пчелите са изчезват, те не мислят за общо взето цялостното здраве за екосистемата. Много хора първо ще си помислят, ама мед, какво ще стане с меда и какво ще стане с опрашването, какво ще стане с плода. Тоест, ние само това е първосигналното мислене, да, така е. И това първосигнално мислене пермакултурата гледа да отрича. Гледа да си разшириш мисленето и да мислиш за цялостната система. Тоест, вместо да кажеш, оле, какво ще стане с меда, кажи си, ами добре, то е това какъв ефект ще има на другата, цялостната екосистема. И общо взето оттам е базирана философията, общо взето. Разбирам. Да. В филма на Оливър Ходж «Войнат буклукчия» архитекта Майкъл Рейнолдс казва, че ако всичко на Земята е разрушено, хората могат да оцелеят с методите и принципите на пермакултурата. Смяташ ли, че това е така? Да, със сигурност. Аз не мисля, че пермакултурата би трябвало да е избор, което някой прави, когато няма нищо останало. Нали? Пермакултурата по-скоро е стратегия да не стигнем до там. И то е доказано, че този метод създава повече щастие в хората заради различната нагласа на ума, че вече си се отказал от власт върху света около тебе. И вместо, примерно, да си влагаш енергията да отглеждаш специфично растение или специфичен продукт, просто отглеждаш да произвеждаш среда, в което този продукт ще се получи. Или това растение ще вирее много хубаво. Тоест, вместо... И може би дейностите са пак едни и същи, обаче нагласата е... Различна. Вместо сега натроявам домата, не. Ти натрояваш почвата, храниш червите, които създават. Което тогава... Да, помага на домата. В смисъл, просто си удължаваш съзнанието. Малко. Да, разширяваш си съзнанието. Да. И затова мисля, че общо взето, нали, това не е като последен избор. Нали, примерно, аз ще се откажа от iPhone-а и градския живот минутата, когато олиото свърши. Смисъл... Не е нужно да си отшелник и не е нужно да бягаш, да, а да откриеш себе си там, където си, тук и сега. Да. Смисъл, има две грешни наименования. Аз ония ден гледах едно предаване с едни приятели, които водище ги представи. Тези двама бягащи от града. Бягащи, да. Бягащи, все едно града е някакво страхотно чудовище, да, нали? Да. Не, напротив, града може да ти създаде... То там има голяма реколта в интелектуална гледна точка. И друго е, че ние се връщаме назад във времето. Ние се връщаме назад в едно време, когато хората... Ама то напротив, ние се връщаме... Ние движим напред. Да мислиш ли, че 100-200 години назад хора са знаели за всички елементи, които отдават всяко растение по такъв научен начин, колкото го знаем в момента? Аз знам черноман какви минерали ми дава на моята ябълка и какви минерали моята ябълка има нужда. И това е благодарение на индустриалната наука, която е се развила последните 150 години. Тоест, аз даже не мога да гледам към тези неща и да ги отричам и да ги кажам, да ги наричам лоши, дяволска работа, нали, системата, такива работи. Защото знам, че те са също били на източници на нещо добро и съзнателно, нали, както примера с биологичната наука. Нали. Не се ли злоупотребява напоследък много с термина екологични продукти, биохрани? Как е възможно в съвременното биологично земеделие да се произвеждат чисти храни?
Ами, общо взето, човек трябва да гледа към цялостната система. Пак ще спомена. Отново. Отново. Да. Тоест, много от тези сертификати са границите, лимитите, върху което те могат да правят едно дадено нещо, са много ограничени. И, примерно, пермакултурата набляга на разнообразие, на видово разнообразие в градината или в една земеделска система. И обикновено тези... защото ако имаш разнообразие, тогава нямаш толкова голяма опасност от вредители. Защото ако един домат се разболее, няма цялото поле да ти го наруши. Защото, а само домата? А само домата, защото ще имаш и разнообразие на друга продукция, което, върху което също разчиташ. И случая с много от тези сертификати е, че даже сертификата да го получаваш не позволява ти да си отглеждаш продукта по такъв разнообразен начин. Трябва буквално да имаш само поле домати. И тогава трябва да ползваш някакъв вид пестицид и вероятно е някакъв много скъп биологичен пестицид заради сертификата, което ти трябва. Второ, много от европейските програми хем искат да развият екологично земеделие, обаче те слагат такива строги граници върху хората, на които го финансират, че те трябва, нали, трябва да произведат домати или ябълки или череши или просто един определен продукт. И второто нещо, което е огромно предизвикателство, е просто закономерността на модерния пазар, което е, че трябва да наистина произведеш голяма изличък от нещо, преди да го продадеш. Защото ако се разхождаш в пазара, винаги ще посегнеш към ябълките, които са в голямата купчина ябълки, където изглеждат хубави и лъскави. И никога, много рядко, хората ще обърнат внимание към човека, където има няколко ябълки. В смисъл, тая идея, че ако има изличък, има изобилие в пазара, винаги хората взимат като зомбита малко и ги грабват те, където изглеждат в изобилие. Обаче това изобилие да се произведе по начина, както е представено на пазара, това означава, че те трябва някакво огромно количество ябълки да произведат, че повече от половина от тях ще се изхвърлят. И това е друго предизвикателство. Че в пермакултурната система, да, има голяма реколта. Обаче реколтата е толкова разнообразна, че е много трудно да преместиш в пазар и да изглежда штанчето прилично. Защото ще има от малко, от всичко по-малко. Обаче, със съжаление, ние не сме научени да го търсим това. Ние сме научени да търсим човека, който има най-много от най-големите. И затова това е също голямо предизвикателство, на което бил земеделците и бил производителите. Това е едно нещо, с което те трябва да се съобразят. И когато го правят правилно, от моята страна получават много голямо уважение. Независимо, че не могат напълно да поемат принципите и начина на външен вид на пермакултурата, пак заслужават огромно уважение от това, че, нали, се справят с всичките те ограничения, където им са подставени. Да. Спомена за вредители. Как методите на пермакултурата се отнасят към вредители? Всякакъв вид, примерно да речем, колорадски бръмбари, паразити, гасеници. Виж какво, то си е нагласа на ума. То си е въпрос на гледане на цялостната система отново. Аз не обичам екофашистите, когато наричат едно растение инвазивно. То няма такова нещо като инвазивно. Това е човешка дейност. Ние хората сме инвазивни от някаква гледна точка към един друг. По-скоро едно растение търси си ниша, при което, когато попадне в тая ниша, то вирее. И инвазивните растения влизат в тая ниша, когато има липса
на услугата, която някой друг би правил. Запълват празнина в системата, да. Точно така, запълват. Сега един въпрос е примерно върху азот фиксиращите инвазивни от Азия, които са дошли. Говорим за половния. След това има от Америка едно, където акацията, всички го знаят акацията. Да. Те уж се водят инвазивни до някаква гледна точка, а че те са азот фиксиращи растения от това, че в Европа няма толкова азот фиксиращи видови, което са от тук ендемично, заради това, че преди земеделието почвата в Европа е била най-богата в света. А след земеделието трябва сега да, възстановява. Да се възстановят и затова идват те инвазивни акации и китайски орех. Китайски орех ми е любимото растение, Ailanthus altissima. И това е защото то разбива бетон. Насякъде, където има разтъпкан бетон, някаква изоставена ЖП гара, някаква общинска сграда, каквото да е, в ъглите ще видиш китайското орех. Китайски орех. Китайски орех, да. Защото то по принцип расте на скали. И много обича камък, да се хвани за камък. И тъй като целият град е бетон, това е рай за, нали, Ailanthus altissima. Тоест, много хора го наричат това инвазивно вредител, а то буквално какво прави е, че то натрупва органична материя върху скалата, други растения да могат да се отглеждат там. Както се е създала и почвата на планетата. Да, точно така. И общо взето, вредители. Една гасеница може да те яде листото в началото на годината, обаче на края на годината тая гасеница ще стане пеперуда, което тогава ще ти опрашва дърветата. Тоест, не бива човек да гледа... трябва да гледа широко и във времето също. Аз едно упражнение, което много ми харесва, като го правя с групи, е давам една група, едно пространство. И те трябва да ми опишат как това пространство е изглеждало преди цивилизацията, преди 1000 години, преди 100 години, сега и в бъдеще, и в бъдеще. И те описват целият таймлайн, да кажем, на това малко кътче някъде на планината, ако сме, или може даже и в града. И много забавно упражнение, защото кара хората просто да си разширят мисълта. Аз така гледам към вредителите. Проблемът е решението. Ако проблема е охлюви, решението ви е ескарго. Знаеш какво е това? Какво значи? Обясни за ескарго, на зрителите, да? Ескарго е, нали, французите ядат охлюви. Да, трябва да се ядат. Да. Тоест, вместо... да ги унищожаваме. Да, вместо ферма за зеле, то си е ферма за охлюви. Разбирам. Да. Разбирам. Което няма нужда... Ако не си свикнал да ядеш охлюви, дай ги на кокошките. Да. Много птици също. Да. Да, идеално. Затова всичко може да има полза, всичко градинарства. Това е една от любимата ми фрази от пермакултурата. Everything gardens. Всичко градинарства. Пчеличката, дървото, Ailanthus altissima, топци градинарства. Аз градинарствам без да градинарствам. Примерно, просто акцията аз да изям нещо и след това да отида до туалетната, това аз съм градинар. Разбираш, без нищо да правя. Точно така. Да. Може да се каже, че едно от основните цели на пермакултурата е с минимум усилия да се балансира състоянието близо до природното. И това включва всичко. Не само екология, обаче човешки отношения. Защото пермакултурата е 100% човешка измислица. Защото тази земята без нас... Тя си е. Тоест, трябва да разбере човек как да се играе със своите си възображения и отношенията на своите си възображения върху света, който той иска да направи. Тоест, според мен една градина е просто прожекция на възображенията на стопанина. И това е целият смисъл за земеделието. Е... дисциплина на човешката душа и обогатяване на човешката душа, а не точно толкова да се храни човек и да се издържа.
Защото ние много лесно за хиляди години сме били номади ловци. И после сме се научили на градинарство. Да. Обаче това никой не пише, че е било по-лесно от да си номад. Или да си само, нали, само да береш от изобилието на природата. Засегнахме до някъде философски принципи, за които ти спомена. Рудолф Щайнер е така основоположника на биоземеделието. И като философ, и като... Биодинамичното земеделие. Да, биодинамичното. Благодаря ти за поправката. Да. Кой е по-близко до природата? Рудолф Щайнер с неговата философия за биодинамично земеделие или Бил Молисън като философ на пермакултурата? Ами, пермакултурата е базирана на наука, доказана наука, и също някои неща от биодинамичното земеделие са също доказани наука, обаче също има и огромно пространство духовност в биодинамичното земеделие, което липсва в пермакултурата. И това е някъде нарочно. Според мене имат много широк обем, където се допират, обаче са различни в това, че пермакултура ти дава речник принципи и етики, при което могат да се спазват по всеки един начин, както се интерпретира от специфичната група хора, които се развиват по този начин. И биодинамиката е общо взето списък от правила. И малко по-строго спазано, малко са по-строго спазани тези правила. Тоест, ние гледаме философия с принципи, страната на пермакултура, и философия с строги правила, както в биодинамиката. И проблема с биодинамиката тогава е, тъй като е развита в Германия, някъде където е дъждовен климат, където има сезони, равномерен климат, трудно приложима върху други места, географски, които са... върху други географски пояси. Да, като тропични климати и... Не говорим за детайли. Ние не говорим за общото. А би ли обясним с няколко думи за зрителите какво е биодинамика? Какво представлява биодинамиката? Биодинамиката е общо взето един подход към градинарство, което включва космоса. Да. И планетите, звездите, закономерностите на космоса върху самото изпълнение на градинарство. Цикликата на лунните цикли, да. Планетарните цикли, да, зодиакалните. Да. И също свързано с биодинамика е на Рудолф Щайнер другата му работа, което е Уалдорф обучение и общо взето цялостната му философия. Обаче, нали, това все пак се е развило в Германия и пермакултурата се е развила в Австралия. Тоест, признавайки, че тези наименования на това нещо са се развили напълно обратни части от света, няма как да имат разлики. Няма как да нямат разлики. Извинявайте. Няма как да нямат разлики те неща. Защо пермакултурата се е развил в Австралия? Защото там белият човек е отишъл най-последен, направил най-много порази в най-краткото време. И Бил Молисън е имал късмета да ги наблюдава тези неща през неговия живот. Защото той е роден към 30-те години и някъде към, когато той е бил на 30 години, е взимал да е развивал това нещо до Христова възраст, да кажем. Той е могъл да наблюдава неговата родна Австралия, как баланса на нещата, екологичната среда, рязко взе да се променя заради дейностите на хората. Където тук в Европа сме малко като тая жаба, нали, врящата жаба,
като бавно-бавно пускаш огъня, жабата няма да се усети, че изведнъж кипи. Да, така е. Нали? Затова, нали, затова не се е развило тук в Европа, както станало в Австралия тогава. Като каза тук Европа, как се развива вашата дейност, пермакултурата, като популяризиране, още като дейности в България? Ами в България в момента не блягаме на обучение и обучаване. И след тези обучения, надяваме се, че в следните 10 години ще има повече примери и успешни проекти, които могат да... което най-после можем да се докажем, че това нещо работи. Защото в момента е доста теоретично. Да, имаш ли други наблюдения в съседни държави, европейски, говоря? Ами в Англия вече то е... пермакултурата е предмет в висше образование. Тоест вече може да се сертифицира на национално ниво. Може да станеш... Тая диплома в пермакултура ще се признае като нещо, което може да те назначи на работа. И това е голяма стъпка напред. Така е. За обучението на пермакултура. Това значи, че се приема сериозно. Че се мисли в тази посока. Да. Има много примери от общества и проекти, главно обучителни, които вече съществуват в Европа от 20 години или повече. Имат успехи и неуспехи в много области и от това ние българите само можем да се учим. Затова в момента участваме в една програма по Леонардо да Винчи, при което ни дава възможност нашия екип тук, като ще основата на пермакултурната асоциация България, ние можем да пътуваме до всичките тези обекти в Европа и да се учим от тях. Да, обмяна на опит. Обмяна на опит. И този проект свършва в България на края на юли с Европейската пермакултурна конвергенция, която споменах по-рано в Батак, където ще се случва на края на юли. Освен тази натрупване на критична маса на хора, които са запознати теоретично, би ли дал някакви примери с практично приложение? Защото ти спомена, че нещо в Пловдив правите ли в околностите? Ами, аз общото наблягам на дървета и наблягам на залисяване на дървета. Тоест, имам няколко хора, които ме помолиха да правя проект за горска градина, което е общо взето идеалната пермакултурна градина, защото е самоподдържаща и има по-висока реколта спрямо труда, което се навлиза, е в многогодишни растения. Тоест, имам няколко проекти из цяла България, които съм помагал с проектирането или някакси осъществяването. И обзето, чешта много съм се научил. Затова. Аз лично нямам земя още. Харесва си някакви села, някакви места. Обаче ще видим моята пътека къде ще ме заведе. Къде ще ме заведе преди да си пусна корените, както се рече. Пожелавам ти на най-хубавото място, което избера сърцето да бъде това. То така ще е. Просто времето ще покаже. Да? Може ли да се изхранва едно семейство по методите на пермакултурата в една селска къща, в един двор? Ами може да се изхранва цяло общество, по принцип. И общо взето това е идеята. То не е... Едно семейство, да, може да се изхранва. Обаче това семейство общо взето загубено без съседите си. Отново обществото. Отново обществото. Да. Има една поговорка на английски: It takes a village to raise a child. Има нужда от село да се отгледа дете. Дете, да. И тая поговорка много ми харесва, защото то е истина. Съседите, приятелите, обществото, разнообразието в хората, при което общуваш, е едно от най-важните неща на изграждане на екологичен начин на живота.
Просто най-добрият съвет, който бих дал на хората, които искат да се занимават с пермакултура в момента в България, е просто намерете си съмишленици и прекарвайте време заедно. И го направете това като навик и като ритуал. И примерно в момента така сме изградили, той е пермакултурен дизайнерски курс за българи. Ние сме го направили една събота и неделя, понякога повече, един път в месеца, от март до юли. И ние се срещаме, значи един път месеца, всеки месец за 5 месеца. Това на нас не става като ритуал. Ние до сега сме имали само две срещи, обаче даже от втората среща през април, имаш усещане, че оле, като някакъв реюнион, нали, на семейен... Да, едно създаване на общество. Семейен събор, да. И общо взето, аз съм се убедил, че това е най-висшият начин да се правят семинари, да се разчупат във времето, вместо да е плътно две седмици, както сме ги правили преди. Защото тогава, нали, изведнъж получаваш всичките тези връзки, всичките тази информация и след това тя изчезва и се връщаш от твой свят и той не ти става като навик. Общо взето, с пермакултурата наблягаме на системи. Тоест това, че...